Ова што ќе го разговараме во следните неколку минути со професор доктор Звездана Георгиева, која што е парапсихолог, шеф на катедра по квантова медицина и квантнова психологија при Академијата за иновации во Москва, може да биде од особен интерес за гледачите. Добро утро во студиото. Добро утро и добре заварили. Морам да ве прашам, бидејќи ја гледам вашите членувања во некој од овие Меѓународна академија за духовен развој, иновации и технологии. Да. Член на Меѓународната Московска академија по национална безопасност. Да, това са момчетата, които са охраната на нашите президенти, папата и така нататък. Това са момчета, които... Това е тяхната академия. Те са с много високо образование. Отделно техните възможности, които имат, за да бъдат охрана на нашите министри, президенти и така нататък. Навсякъде ги има по света. Но това е тяхната академия в Москва и тогава те ме приеха за техен член в академията им. По безбедност тя е Международна академия, но седалището е в Москва. А вече като професор по квантова медицина и квантова психология, когато надградих докторската си дисертация с професорска, тогава пък Франция, ето мога да го покажа на камерата, това е знамето на Франция. Значи Франция ме награди като почетен психолог за Европейския съюз относно за всичко това, което съм допринела за геронтологията, за квантовата психология, квантовата медицина, за Европа и света. Но тъй като сме европейски членове, те са го написали за Европа. Да напоменам аз на почетокот на разговорот, бидејќи не напомена. Да, вие се разбираме ние македонски и бугарски. Вие бевте долго време во Москва. Да. Меѓутоа, вашето потекло е од Бугарија. Да. Верувам дека ве разбираат нашите гледачи секако. Разбира се, ние сме славянски народи. Така, да. Обща е нашата азбука. Не случайно и нашите президенти са заедно на този хубав празник 24 май да се поклонат пред братята Кирил и Методи. Морам да ве прашам, бидејќи сега се наоѓаме во еден политички раскрс во однос на билатералниот однос Македонија-Бугарија. Да. Овие звања, да речам, ваши, можат ли да дадат некаков поширок видик за односот помеѓу Бугарија и Македонија? Ами, веднага ще ви отговоря. Благодаря за въпроса. Значи, аз в България съм работила като съветник за нашите президенти и министър-председатели. За поранешните или сегашните? За Румен Радев или за... Не. До времето, включително за господин Първанов, президента ни, и Станишев. По това време бях съветник. След това вече се оттеглих в Македония. Тук съм вече 6-та година, сега на август започвам 7-ма година. И се оттеглих в Македония, за да ми е спокойно да си направя тези мои академични нива, тъй като там бях прекалено заета с моята работа не само в моя офис, за народа, но и за нашите президенти, министър-председатели и така нататък. Значи, това, което съм аз за България била и това, което си оставам за света, това е нещо нормално за Запада, но ние тук на Балканите малко трудно, 40, некъде улево сме, 40 години в развитие на нашата парапсихология, квантова медицина, квантова психология и така нататък, и не можем да разбереме къде е ясновидството като дарба и къде е гледачката и баячката, които хората са свикнали да приемат. И тъй като моята дарба е от едната ми страна, от другата страна е моята наука за квантова психология и квантова медицина, аз съм работила за нашите президенти и министри и веднага ви отговарям. Значи на Запад, както Обама, пораничният председател, да. Всичките. И Ангела Меркел в момента. Абсолютно всички на Запад президенти и министър-председатели имат човек като мен, който го наричат съветник, но той е парапсихолог, защото при него има дарба
да получава информацията от този виж компютър на Бог за държавата, за народа, за политиците, какви стъпки трябва да правят президенти и министър-председатели, за да имаме добрата конфигурация на нашите държави, както за Европейския съюз, затова не случайно, нали, Европейския съюз ме удостоил с тази награда. И искам да ви кажа, че не ми е трудно да ви отговоря на вашия въпрос. Това ми е било работата 25 години в България. Веднага ви казвам, аз просто съм застанала в момента 6 години зад кадър, но искам да ви кажа, че вашите новини всеки ден ги наблюдавам, както и руските новини. И мога да ви кажа, че вашия президент, който сега е на власт в момента, вашият министър-председател Заев на владата, мога да ви кажа, че те ще намерят общия език с България и ще седнат на масата, на кръглата маса на преговорите и ще успеем да дадем зелено светло за Македония. Значи, защото ние сме един народ, ние сме едно ДНК и не трябва да го забравяме. И нашите политици също не са го забравили. Но тук има един тънък момент на историята. И аз много пъти съм казвала, защо не оставим историята на историците, политиката на политиците. Те не можат да найдат те не можат да найдат заеднички. Едните и другите се бъркат и не могат да си намерят общия език, но ще го намерят. Сега, когато се върне вашия президент от Рим, когато са разговаряли с нашия президент Радев, който е в момента, аз в момента за него не работя, тъй като съм в Македония, искам да ви кажа, че ще намерят общ език, тъй като и нашия президент Радев е доста високо ниво интелигентност, доста високо ниво на политик и знае всички тънкости, както на нашата история, на Балканите говоря, не само за България. Така човека има поглед за всичко най-добро, което трябва да бъде. Нали разбирате, че един висш пилотаж летец, който е нашият президент Румен Радев, не може да бъде човек с... Пораничен пилот. Да. Това си е неговата основна професия. Да. След това народа го избра за президент наш. Значи този достатъчно интелигентен човек, както и вашия президент достатъчно интелигентен човек, не могат да не намерят общия език за Македония. Чекай, морам да я прашам Вакаса. Всичко ще си отиде на място. Дозволете ми, Јас вашата позиција, вашата професија воопшто, како што велите вие, нели, кога се опрашање медиумите, кога е во прашање народот, всушност го поима како гатачи, како бајачи и слично. Меѓутоа, ако се погледне самата митологија на назад, секогаш постоеле јасновици. Јас не ја поценувам таа улога, меѓутоа, на кој начин може да се види дека овој политички спор нема да трае, да кажеме, 30 години како што траеше со за вие мен, можете ли? За мен е многу лесно дозволете да се само, види. вие можете ли тоа, дали се гледа, дали се пресметува нумерички, дали се математички, не знам. Може ли да има некаков временска рамка кога ова ќе се реши? Като събитие може да се получи, нали, информацията. Това е ясновидството. Значи, човека получава ясно видение и ясна информация от божествения компютър. Тоест, образно казано, ние всички сме кодирани с нашия код на име, дата, месец и година на раждане. Затова, когато отговарям на талоните във вестник Свободен печат, във вашия вестник, където пиша всеки петък, значи аз винаги съм писала, според вашия космически код нещата са ви така и така предопределени. Тъй като според нашия космически код ние всеки горе е записан на неговия файл, неговата съдба. И много често пъти хората бъркат едва ли не, ако родителите имат някаква тежка карма, техното дете дали, защото не му върви в живота, плаща някаква карма. Това не е така. Ние всички идваме с определен път, който трябва да извървиме, но и с определени дарби. Един е художник, друг е, нали, уметник, трети е актьор и така нататък. Така че мога да ви кажа, че всичко се вижда. Затова хора като мен работят с президентите и министър-председателите на своите държави, за да можем да съветваме хората, ако желаят да чуят, а те желаят на Запад,
какво се случва с държавата, какво се случва с политиката, каква е конфигурацията, която трябва да се направи в един определен момент, за да се излезе от тежка ситуация, да не се стига до войни, до тежки проблеми и така нататък. Ето така е нашата, да кажем, полза в благото на народа и по света. Защото когато ти виждаш една информация за Европа на европейско ниво, когато я виждаш на световно ниво, когато я виждаш на ниво държава, както сега ме питате за Македония, значи това събитие горе е отразено на файла на държавата. И всяка държава си има своя егрегор, всяка държава си има своята вибрация, която носи информация на хора като мен, хора с дарба. Така, и веднага ви отговарям. Значи Македония като време, не може никой като време да го каже, защото времето е в нас. Значи, според самите разглеждания на въпросите, времето може малко да се удължи. Ето, вие трябваше миналата година да започнете преговорите, но се случиха някои неща, които ви изместиха събитието. Не е отложено събитието, горе събитието стои, но е изместено събитието като време. И сега, вместо вие сега да бяхте започнали преговорите, началните преговори, вие сега ще ги почнете на есен. Както и да е. Значи, на есен вие ще ги започнете първите преговори. Тъй като сега ще се получи добрата конфигурация между двамата ни президенти, след това господин министър-председател Заев ще замине за България, там ще замине с вашия външен министър, с господин Димитров, който беше вашия бивш министър на външните работи. Ще замине тази делегация, ще седнат на преговорната маса и ще намерят общия език. Защото тук стои въпроса за едно да, което ще ви даде простора за Европейския съюз. А господин Заев, мога да ви кажа, че той милее още преди да стане ваш министър-председател. Аз съм го видяла. На мен ми стига, аз не го познавам лично човека, но на мен ми стига да гледам новините. Айде да не му я предвидуваме кариерата политическа. Не, кариера не предвидувам. Само искам да кажа, че този човек отдавна мечтае за вашата Македония, като македонец, да ви направи европейски граждани. Добро, така, дали ќе ја направи, нема да ја направи. Всичко ще стане. Да, не. Предопределено е на Македония да бъде наша членка на Европейския съюз. Така че ще стане. Додека не стане реалност, може ще тогаш да се дискутира. Но вижте, преговорите в Европейския съюз не са толкова леки. Има поглавия, които ще отваряте и затваряте и това ще ви отнеме поне 5 години. Да. Но важното е да започнете преговорите. Ке ми речат гледачите дека субведонел за Назаев кариерата да ја промовираме. Мисълта, просто исках да кажа. Затоа реков само македонско-бугарското прашање. Да. Бидејќи имавме ние една таква историја со поранешниот премиер, па потоа излезе една аудио снимка каде што се советува, па затоа и луѓето и немаат многу верување во јасновидство. Да се задржиме на ова што е академско, ваше академско, моето академично ниво, да. Што подразбираат предавањата во Москва во однос на квантова медицина, квантова психологија? Да. Кому ги предавате овие Сега ще ви кажа каква е моята работа в Москва. Значи аз съм поделила Македония и Москва единствено сега заради коронавируса. Тази година единствено не съм летела за Москва. Значи ние в Москва се събираме от целия свят на международни конференции, на които там изнасяме своите доклади. Това е само единия дял от моята работа. Изнасяме своите доклади за цялата година, това, което сме направили като работа, като квантов психолог, квантова медицина, какво сме направили, какви постижения сме достигнали. И обменяме опит между нас, академиците на квантова физика, квантова психология и квантова медицина. Но другата ми работа, която е много по-важна, това е само едната част на международната конференция. Другата работа, там където вие четете, че в тази академия, Международната академия за духовно развитие и иновации, иновационни технологии по света, там, когато останах и професор, ме назначиха и ме приеха много радушно за шеф на катедра по квантова медицина и квантова психология. Това означава, че моите лекции, които ги водя, и всичко това, което преподавам,
е на ниво квантова психология и квантова медицина за определени хора, които са тръгнали да правят своите докторантури, своите академични нива. Това са хората, с които работя. Отделно в Москва, в най-различни центрове, там е доста популярно всичко това, което работя и което правя. Значи там имам своите предавания, своите лекции, на които на хората давам духовните техники. Значи уча ги на тези духовни техники, медитация, визуализация и на квантовата психология. Защото сега ще ви обясна с две ръченици. Да, само квантовата да имате психология, предвид дека имаме 4 минути. Да, само да ви кажа. Квантовата психология, хората още не я разбират коя е тя. И когато се каже квантов психолог, просто не се разбира какво е това. Значи, това е препрограмирането, помощта, аз да помогна с моите знания и познания, да помогна на човека да препрограмира своя мозък, своите мисли и чувства, да ги препрограмира, има си техники за препрограмиране на своята мисъл, защото мисълта е толкова силна енергия, че тя е равна на атомната енергия. И затова хората казват, не дай Боже майката да помисли нещо лошо за детето. Нали? Това, което мисли майката, се случва на детето. Първо, защото ние по ДНК енергия сме свързани, майка-дете, и второ, майката със силата на мисълта може да пожелае най-доброто на детето си, но ако пък изнесе някое проклятие, неминуемо ще го стигне детето. Така че все повече и повече и на Балканите ще ни стане ясно. Имам и тук колеги в Черна гора, които имат също своите предавания като мен. Пак в Москва се виждаме, но те работят от Черна гора, аз работя тук. И мога да ви кажа, че това е в момента 21 век нещо ново за хората и малко трудно го разбират, но ще дойде времето, когато ще бъде разбрано какво е квантова медицина, квантова психология. Хората, които са стигнали до мен всеки ден, значи винаги им обяснявам как им препрограмирам живота, как им препрограмирам определени заболявания. Затова тук вече за 6 години съм излекувала доста много хора и от депресия, и от алкохолизъм, и от всичко това, което е наркомания, всичко това, което е псориазис, което медицината 20 години не може да излекува при човек. Да. Бидејќи ова е некаде крајот на разговорот, да ја прашам, кога влеговте во студиото, можевте да предвидите што мислам, што ќе ја прашувам или не? Аз знаех какво ще ме питате. А што мислам, знаевте или? Знам. Ако знаете, тогаш ќе следи набрзо Скопски јагол, а ние на паузата ќе разговараме за тоа дали сме во право или не, или што мислев да ве прашам.